Здравейте, приятели! Днес е последния ден от нашата екскурзия в Певкохори. Последния ден, днес е Великден, но пък времето е чудесно, разкошно, така че отново сме навън на разходка. Рано сутринта, рано след закуска, трябва да стръскаме кознаците, които изядохме, и затова сме отново по паралията. Ще се поразходим малко, ще поразгледаме насам-натам, след което ще се приберем отново в хотелчето. Палиме колата, защото е хотела, както разбрахте, е на върха горе, и слизаме отново на плажа, но по обяд. Така че да се попечем още малко, да се покъпем. Днеска съм решила и аз да влезна. Ще видя докъде. Колко е чиста водата. Кристално чиста вода. Тук има и таралежи. Морски таралежи. И са опасни. Буквално са опасни. Без всякаква обувки не смее да влезна тук. Идвали сме и лятно време на почивка в Певкохори, но само всякаква обувки. Сега в момента обаче не виждам, за да ви покажа. Не виждам в момента. Те са тези, които идват в Гърция, знаят за какви морски таралежи говоря. Те са едни черни топки с много отвратителни бодли. Срещу нас далечината се виждат втория ръкав, Ситония, а Певкохори се намира на първия, на Касандра. Вижте какъв цвят вода. Тук е много дълбоко, но водата се вижда. Цвета, дъното се вижда буквално, пяска се вижда. Дано хубаво се вижда на видеото цвета на водата, защото наистина такава вода само тук на Халкидики има. Миналата година бяхме по Великден отново на Касандра, но на Посиди. А сега на не на Полихроно, на Певкохори. Полихроно е тук близко. Преди Певкохори е Ханьоти, преди него е Полихроно. Вижте какъв цвят вода. Разкошане, буквално кристален. Идва ми да влезна, да се окъпа, но водата е 15 градуса за жалост. На разходка сме, а на обяд ще дойдем и на плаж, но само на плаж да се попече малко. За къпане не става. Ето го таралежа. Ето го морския таралеж. Знам тук, че има. Даже тук има няколко. Охо!
4 виждам. 4. Обаче лятно време като че ли има повече. Тук съм виждала, когато е по-топло времето, доста повече таралежи. Сега са само 4. Явно са сезонни. Идват и си отиват. Красиво много. И голямо спокойствие. Дечицата си играят на плажа. И ние ще ходим на плаж, ама по обяд. Към 1-2 часа най-топло. Въпреки че вчера поизгоряхме малко, няма нищо. Между другото вчера се така топнах във водицата. Днеска проверих, че е 16 градуса. Пак ще влеза, но до някъде. Моя съпруг се поизкъпа. Аз не смях. До някъде влезнах. Ето е църквата в Певкохори. Преди малко си запалихме свещички. В момента има явно служба. И тук до нея има клада с някаква бесилка. Вчера видяхме, не знам, някакво чучело или аз не знам какво да кажа. Бяха го сложили на тази бесилка. Сега виждаме, че е палено. Не знам. Хората, които живеят в Гърция, могат да ми обяснат какво означава това нещо. Странно ми е, интересно ми е. Никога не съм виждала такова нещо. Пак нещо свързано религиозно. Не мога да кажа. Аз не съм веща по тези църковни въпроси. Затова приемам хора, които знаят да обяснят, защото ми стана много любопитно. Близо до църквата, днес сме Великден. Явно с нощи са палили тази клада. А на веселката имаше някаква парцалена кукла. Така да кажа, парцалена кукла. Какво символизира? Не знам. В петък цял ден биеха камбани, днес цял ден литургия. Големи християни са гърците. Спазват и всякакви канони. Това е една много стара църква. И друг път сме идвали тук. Ето тази църква е много стара. Не мога да ви кажа от коя година. Знам, че някъде имаше написано, но сега не мога да открия точно. Ето тук горе виждам. Не може хубаво да се не виждам хубаво, но знам, че 1888 мисля, че пише. Запазена, реставрирана, но колкото пъти сме идвали, толкова пъти не можем да влезем в нея. Явно просто и така се съхраняват. Вижте портокалите на дървото. Април месец сме. Великден. Гръцко спокойствие. Ето ги. В петък цял ден биеха камбаните заради Разпети петък, а днес цял ден има литургия. От сутринта не са спирали. Ще портокалите.
Ами това от мен, приятели. Това бяха нашите 3 дни в хотел Алия Палас в Певкохори. Прекрасен хотел, препоръчвам ви за вашата следваща екскурзия или за някой празник. Елате в този хотел. Ние останахме очаровани от него. От отношението, от персонала, храната беше добра, всичко беше на ниво. Единия от двата басейна е отопляем, така че може и извън сезона да се ползва. Този големия не, а другия по-маничкия е отопляем. Днес имаше хора на басейна. Сега водата е, не мога да кажа, че е топла, но е така приятна на допир, но е късно вечер. Даже да не кажа нощем. Направо си я нощем. Утре се тръгваме с страхотни впечатления от този хотел. А Певкохори сме били много пъти, така че си го знаем. Едно красиво местенце в Гърция. Ето гледката. Уникална панорамна гледка от хотела. Това от мен, приятели. Чао и до нови срещи още утре в новото ми видео. Бъдете живи и здрави, забавлявайте се, пътувайте и се наслаждавайте. Живота е прекрасен.